Оставка, Бокуци! Пушкаров! Стотици шуменци протестираха пред сградата на ВИК. Хората поискаха решаване на проблема с водата и оставка на управителя на дружеството Иван Пушкаров. Мириши на хлор. Това ни е от ден ваня. Това продължава с месец. Това продължава с месеци, мириши на тиня. Сега проблема стана с включването в новия водопровод. Тогава вече тинята излезе наяви. Цената за кубик вода е достатъчно висока, която би следвало да бъде чиста и годна за пиене от всички, от най-малките деца до най-възрастните потребители на ВИК Шумен. На протеста пристигна и кметът професор Христо Христов. Пред него гражданите настояваха ръководителя на ВИК да дойде на място, за да обясни причините за постоянното спиране на водата и лошото й качество. Кметът се свърза с Иван Пушкаров по телефона и го призова да даде обясненията, за които хората настояват. До 30 минути ви чакам в общината. Иван Пушкаров обаче не дойде сред хората, като е отговорил, че се намира на терен. Как няма да дойде, бе? Кой плаща водата на този град? Как няма да дойде? Цялата седмица, последната, работи само по казуса с вода. Аз съм бил лично двата дена в София, Министерство на регионалното, Министерство на околната среда, Министерство на земеделието. Ми цяло подкрепят. В момента вода има в изовира. И то си е предостатъчна за ползване. И единствената причина е в техническите съоръжения и повредите, които се получават в ВИК дружеството. По време на протеста много граждани се включиха в подписка с искане за решаване на проблема с водата, която ще бъде адресирана до ресорните министерства. Бе излъчена и контактна група от протестиращи, която да е във взаимодействие с кметската администрация по темата за водата.